Здравей, уважаеми зрители, и добре дошъл в канала Успешен мъж, живот с посока. Благодаря ти за отделеното време и внимание. Аз съм Васил Вълков и направих този канал, защото искам да дам най-доброто от себе си на хората, които следят съдържанието тук. Каня те да разгледаш внимателно всичко, което качвам в този канал, защото тук винаги ще намериш ценна информация по важни въпроси, свързани с един по-добър начин на живот. Днес ще си поговорим за инфлацията. Темата е финансова, така че нищо от това, което казвам, не е финансов съвет. И така, какво е инфлация? Защо инфлацията води до обедняване? С колко вече сме обедняли заради нея? Може ли инфлацията да бъде квалифицирана като данък? Какъв ще бъде темпа и на развитие? Кой печели и кой губи от инфлацията? Как човек може да се предпази от нея? Вярвам отговорите на тези въпроси да бъдат повод за едно по-добро управление на личните ти финанси. Именно това е целта на видеото. И така, да започваме вече с конкретика. Инфлацията е покачване на цените. Много хора не желаят това да бъде факт и аз съм един от тях. А ти? Искаш ли цените да се покачват ежегодно с минимум 3 до 5%? Повечето от нас не желаят това, но все пак правителствата и централните банки целенасочено поддържат световната икономика в режим на постоянна инфлация. Нека се опитаме заедно с теб, скъпи зрителю, да стигнем до логиката на инфлацията, за да я разберем. Така ще бъдем подготвени за нея и ще управляваме ресурсите си така, че инфлацията да започне да работи за нас, а не ние да работим за нея. Повечето хора гледат само номиналната стойност, или цифрите в банковата сметка, или числото върху банкомата. Но успешният човек гледа реалната стойност. Ако заплатата си вдигне с 10%, а цената на хляба и горивата скочи с 15%, ти не си станал по-богат. Просто си получил скрито наказание за твоя труд. Реалната стойност е кошницата ти в магазина. Ако тя се празни, цифрите на екрана на банкомата са просто бездушна илюзия. Защо се случва това? Заради така наречения ефект на кантилион. Когато се печатат нови пари, те не стигат до всички едновременно. Те протичат първо към държавата и големите централни банки. Тези първи хора ги харчат, докато цените са още стари. Докато тези пари се протекат до теб под формата на заплата, те вече са вдигнали цените на всичко по пътя си. Ти си последният на опашката и получаваш вече обезценена валута. Инфлацията е механизъм, който прехвърля богатство от твоя труд към тези, които контролират извора на парите. Инфлация със сигурност ще продължава да има. Предстоящите 10 години ще бъдат натоварени с висока реална инфлация до 10% годишно, която ще бъде завуалирана административно до 5% за по телевизора. Лихвените проценти, с които централните банки ще дават пари на търговските, ще бъдат около 5%. Така че цените на кредитите за хората със сигурност ще бъдат с лихва отвъд тези 5%, за да може изобщо местната банка да спечели от сделката с заемане на валута. Инфлацията води до обедняване, защото 90% от населението държи спечеленото от него с много труд във валута, която постоянно губи покупателната си способност. Кой тогава печели в тази, на пръв поглед, масово неприятна ситуация? Има печеливши, разбира се, иначе нямаше цялата система да се движи от феномена на инфлацията. В този случай печелят тези, които имат големи задължения. Инфлацията яде от дългът точно толкова, колкото изяжда и от спестяванията, защото валутата винаги губи своята ценност с течение на времето. Ако човек дължи пари, те ще бъдат с все по-ниска стойност във времето, докато процесът на инфлацията влияе върху финансовата система. Друга печеливша група са хората с активи. Защото инфлацията повишава финансовата стойност на активите. Активът е нещо, което увеличава стойността си с течение на времето. Не са много нещата на Земята, които с времето стават по-скъпи. Благородни метали, енергийни източници, недвижимо имущество, акции на компании, които се развиват, или облигации на държави, които вземат дълг, за да подобрят икономическата среда в себе си. Тези активи винаги ще вдигат финансовата си стойност във времето, ако се управляват добре. Това означава, че активите ще увеличават валутната си стойност с темпове, които са по-бързи от процеса на обезценяване на валутата в следствие на инфлация. Вече разбрахме кой печели. Ако някой управлява добре дългове и активи едновременно, той може да спечели максималното от инфлацията. Дългът винаги ще бъде все по-евтин за връщане и ако той е бил инвестиран в активи, те ще носят все по-високи печалби. Едни и същи пари поскъпват по-бързо, отколкото поевтиняват. Добре дошъл в финансовата реалност, скъпи зрителю, и ето защо богатите стават по-богати, а бедните по-бедни. Но кои са най-големите губещи от инфлацията? Това са спестяващите във валута, хората на фиксиран доход, пенсионерите и всички останали, които не притежават активи или имат активи, които се развиват
по-бавно от инфлацията. За мен е очевидно, че ако инфлацията върви с тези темпове през следващите 10 години, покупателната стойност на парите ни ще намалее наполовина, независимо коя е валутата, която работи у нас, или коя е валутата, в която спестяваме. В следващото десетилетие всички валути ще бъдат атакувани от висока инфлация, а тези, които се използват в по-нестабилни икономики, ще бъдат още по-податливи на този процес. Ако се замислим, лесно може да доловим темповете на инфлация, като си отговорим на въпроса какво можехме да си купим с 1000 лева преди 10 години и какво можем да си позволим днес със същите 500 евро. 1 лев в края на 2025 година имаше покупателната стойност на 30 стотинки от 97 след въвеждането на валутния ни борд към еврото. Това означава, че можем да проследим и еврото по този показател. Той е загубил 40% от силата си, откакто съществува. От 2002 до 2020 еврото поддържа 3% годишна инфлация. От 2020 до 2025 бяха положени неимоверни усилия инфлацията да остане едноцифрено число. Както казах, предстои ни да навлезем в период с годишна инфлация от поне 10% и нагоре. Има едно правило, наречено правилото 72. То позволява на човек да се ориентира в процеса на инфлация, защото когато разделиш 72 на годишния инфлационен индекс, добиваш представа за колко години покупателната способност на валутата ще намалее наполовина. Ако инфлацията е 3%, 72 делено на 3 е 24 години. Това е периода, за който едно и също количество валута ще може да купува 2 пъти по-малко от днес, в сравнение за след 24 години. Нещо, което сега струва 500 евро, през 2050 година ще струва 1000 евро. И същото нещо, което днес можем да си купим с тези 500 евро, през 2002 година е струвало 250 евро. Така се обесценяват парите при 3% пунктна годишна инфлация. Когато инфлацията е 8-10%, същия ефект се получава за 10 години вместо за 25. Така че, скъпи зрителю, спестяванията във валута са обречени на обесценяване все повече от тук нататък. Как да се спестява в активи е въпрос, на който отговарям в лична финансово неангажираща консултация. Може да се свържеш с мен, като погледнеш в описанието под това видео. Продължаваме нататък. Доларът е много показателен за процеса на инфлация, защото можем да върнем лентата до 1900 година. Това, което тогава е можело да се купи с 1 долар, днес струва близо 40 долара. Това значи, че 1 долар днес притежава едва 2% и половина от покупателната способност на 1 долар през 1900 година. Какъв е извода? Всички валути губят стойност. Въпросът е с каква скорост се случва това. При различните валути темпото е различно, но нас това не ни интересува, защото ние търсим вариант да превърнем инфлацията в помагач за семейния бюджет и личните финанси. Това няма как да стане, ако държим парите си, ценностите си, всичко, което сме изкарали в валута. Единственото решение е да си купим активи, които поскъпват по-бързо от инфлацията напред във времето. Всичко до тук звучи малко стряскащо, но реално това не е така от историческа гледна точка. От всички валути, съществували на Земята, само 10% са оцелели до днес. Това значи, че 90% от валутите в човешката история са изчезнали. Инфлацията е била повод за 70% от тези 90%, които са изчезнали, да спрат да съществуват. Или иначе казано, това означава, че 60% от всички валути, съществували в човешката история, са изчезнали заради инфлация. Ако използваме същата статистика, за да прогнозираме, се оказва, че днешните валути са в позиция 60% от тях да изчезнат в бъдеще заради процеса на инфлация. Въпросът, който възниква от тези данни е следния. Ако, например, ти, уважаеми зрители, знаеш, че ако инвестираш в нещо, имаш 60% шанс то да изчезне и 100% сигурност, че ще намали стойността си в бъдеще, ти би ли инвестирал в него? Аз не бих влязъл в инвестиция с тези параметри. За теб не знам. Ако искаш, пиши ми в коментарите, за да знам. Това е успешен мъж, живот с посока. В описанието под това видео има възможности за контакт с мен. Твоята безплатна консултация те очаква. Тук давам най-доброто от себе си за теб. Нека го направя и лично с теб. Ето и новини, които биха те заинтригували, уважаеми зрители, щом си гледал чак до тук. Моята първа книга е вече факт. Корицата се рисува от моят приятел и велик художник Иван Богоев. Печата и предпечата всъщност се подготвят. Книгата съществува, за да направи своя читател свободен отвътре навън. Моят първи концерт също е вече насрочен.
ще бъде на 31 октомври тази година в Пловдив. Като всичко останало, което правя и той, съществува, за да направи хората свободни и по-добре живеещи. Повече информация ще дам тук. Бъди благословен, скъпи зрителю, и нека всичко, което правиш, да има смисъл и удовлетворение в живота ти. Моята цел е да правя хората, които се срещам, по-добре живеещи. Бъди един от тях.